такава работа. Трудно, нали? Трябва да лаба амортисьорите малко е. Като гъска, да си фащал гъска. Ей, тук справим, тук ядахме, да. Ето, един този камък не беше яденето. И тук като сплеснахме 3 часа да правим прежоли. Пак червенето, нали? На какво да лай? Ние нафта ни пущаме. Има ти късмет, че мен ма няма, щяхте да видите на какво ще лай. Няма нафта! Да не замириш на турбина, ля? Трябва да им сложиш жога отзад на G-класа или пружини. Така са много добре с тия пружини, само че трябва да ги имаш. Що? Моите страна на около. С допълнителните? Или са мята много задни си? И дето дигнахме колко? 2 сантиметра ли? 3. 3. Идеално, спак. Много съм добър. Учи се, деца. Не, царика, да знаеш как ще направиш и моите. Това Кири знае къде ги има тия подложки. Да направи моите, викаш. Нали Кири ще направи моите? Чика. Към мислиш ти. Бат Кири не дай много дълги. По една-две. Как явно съм? Къс. Карай го на дека да кажеш направо си дърва. Дай! Давай! Добре! Там му място, ай стига. Айде готово! Това не е истина. Карабетите ще ги ориентират на най-близкия асфалт, колкото могат да карат от нас. Ние там ядете ще шрапа от това. Чак да се върне. Още един-два пъти ще стане. Само това ли е? Нагоре няма, нали? Какво? Хващате ли се? Къде да стоим, бе? Ма как хубаво мириш? Нас снимаме. Не, ти чу. Вземи си камерата, сними си, май. Колега, уинч! Какво на кантар ли да стана, бе? Той може да работи само с лебедка. Как допълнали, как те покажете ли, бе? Това е мотораж. Абе, дай габне! Да не гаса, ма? Абе, изложи марката, бе! Бастун! Да. Аз това искам да го маля. Добре.
Поразворател. Аз така, че няма да очудя. Не, Хондата трябваше да мине първа. Хубаво, че няма да се вирича да казвам, че няма да мине. Това е само мотор, брат. Добре, изрод. На баби си караме. Не. Готови сме, не дей. Дайте едно въже да го дръпнем. Дай малко напред за мога да открим. Чакай. Стана. Готова. Я го хвърля от тук страни, че... Няма това да Да, те си по-нисичък. Ама... Нека да стои, да. Нека да стои. Няма те дигат, че още по-ниска. Коя? Та няма проблем. Накрая само от червеното тирано ще даде за... Хуй, аз съм го карал, преди ти ще го карал, знам какво прави. Едното минава без покажа и той минава за да покажа. Кои сте вие тримата тръгвайте? Имаш и кал. Но како закъснението, кой да дърпа? Аз съм тук. Минавам го аз пред него. Да, дайте да горе вие. Ники, тръгвайте вие! Той да покажа. Още го ще го Да, нека да стои тук. Дашка, ти имаш ли радиостанция при тебе? Сега ще дадем. Покаж, няма ли задни? Имам бе. Ще виж кой кара. Колко му пише? Не знам.